Новините днес ще видите какво решиха на онлайн заседание членовете на областния медицински щаб. Какви нови паралелки се очаква да бъдат разкрити от новата учебна година в областта? Съдебна реформа, мнението на съдиите, сформираха парламентарна комисия за промени в Конституцията. Подробностите сега в новините. Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Излязали с решение днешното онлайн заседание на областния медицински съвет и какви са те? Вижте сега в информацията от пресцентъра на областна администрация. Участниците в Медицинския областен съвет решиха единодушно от следващата седмица учениците от 1 до 4 клас на училищата от Старозагорска област да започнат обучение присъствено. Тези от 5 до 12 клас ще се обучават в електронна среда. Основание за взимане на това решение бе продължаващото високо ниво на заболяемост в областта, както сред възрастното население, така и сред децата, а също и високият процент заети легла за болни от COVID здравните заведения. Статистиката на 14-дневна база показва, че заболеваемостта в Старозагорска област е 2146 на 100 000. За Стара Загора тя е 2827 на 100 000, за Казанлък 2125. В УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович, разкритите легла за COVID болни са заети на почти 88%. В Старозагорската МБОЛ Тракия заетите легла за COVID болни са 97,14%, а в Свети Иван Рилски 85%. В МБАЛ Казанлък всички 66 легла са заети, в Гълъбово също всички 22 легла за COVID болни са пълни. В Черпанската болница от 32 легла 22 са заети. Общата заетост на интензивните легла в болниците на областта към този момент е под 80%. В детската клиника на УМБАЛ от 17 разкрити легла 16 са заети, но директорът на болницата заяви, че при необходимост ще бъдат разкрити още. Татьяна Димитрова, началник на РОО, обясни, че от следващата седмица ще бъдат възобновени справките за боледуващи и карантинирани ученици, педагогически и непедагогически персонал. Тя напомни, че преди ваканцията Старозагорска област беше сред тези с най-много болни учители и персонал в страната. Госпожа Димитрова каза, че на този етап има достатъчно тестове за коронавирус, предназначени за ученици, дори и всички да започнат да се обучават присъствено. Протоколът от днешното заседание на областния медицински съвет ще бъде изпратен на РЗИ. Инспекцията ще издаде заповед във връзка с взетото решение за обучението в училищата от областта. През следващата седмица областния медицински съвет ще заседава отново, тогава на базата на новите данни за заболяемост и заетост на легла в болниците ще се вземе решение дали сегашните мерки да бъдат изменени. Днес се състоя и заседание на областната комисия по заетост под председателството на областния управител професор Наско Василев. Предвид епидемичната обстановка, заседанието се проведе онлайн. На него бе обсъден държавния план прием в средните училища за следващата учебна година. Какво предстои? За учебната 2022-2023 година директорите на училищата в област Стара Загора предлагат за утвърждаване държавен план прием след завършено основно образование в 108 паралелки, от които 73 професионални и 35 профилирани. Дуална система на обучение ще се осъществява в 8 професионални паралелки след завършено основно образование. За задочна и вечерна форма на обучение са предвидени 2 паралелки. За следващата учебна година от 3 училища са постъпили предложения за разкриване на 4 нови специалности. В Старозагорската професионална гимназия по компютърни науки и математически анализи професор Минко Балкански ще бъдат разкрити нови специалности – компютърен график и програмист на изкуствен интелект. В професионалната гимназия по селско стопанство в Черпан ще се разкрие специалност – организатор на интернет-приложения. В средно училище Христо Ботев, село Опан,
план, желаещите ученици ще могат да изучават производство и обслужване в заведения за хранене и развлечения. Тази година се очаква основното си образование в Старозагорска област да завършат 3088 ученици. След пети клас ще има прием на ученици в специализирани паралелки в две училища – Природо-математическа гимназия Никола Обрешков – Казанлък и Природо-математическа гимназия Гео Милев – Стара Загора. Във всяка от двете гимназии ще има по две паралелки с по 26 деца. Към темата COVID, вакцинираните лица в България преминаха прага от 2 милиона души. С ваксините, поставени през изминалото денонощие, лицата с завършен вакцинационен цикъл са над 2 милиона. 9152 са новите случаи на коронавирус в страната за изминалото денонощие, сочат данните на единия информационен портал. Това са повече от 26% от направените тестове. 510 са новозаразените в област Стара Загора. Починали са 87 души, като 86% от тях не са били вакцинирани. Политическите новини. Депутатите одобриха проекторешението на Демократична България за създаване на временна комисия за обсъждане на промени в Конституцията. С 134 гласа за беше създадена тази комисия. ГЕРБ, ДПС и Възраждане отказаха да предложат членове. Продължаваме промяната, предложи Стоил Стоев и Ирена Стефанова. БСП предложи за членове Филип Попов и Явор Божанков. Има такъв народ, издигна Ива Митева и Андрей Михайлов за членове. Демократична България предложи Христо Иванов за председател, а за член Атанас Славов. С 125 гласа за, Христо Иванов ще оглави Временната комисия за обсъждане на промени в Конституцията. Откакто е приет закона за съдебната власт, през 2007 година е изменен над 60 пъти. Това няма как да е добре за съдебната система. Председателят на районен съд Стара Загора Милена Колева отправи специално обращение към народните представители. Вижте какво. Откакто е приет закона за съдебната власт през 2007 година, е изменен над 60 пъти. Това няма как да е добре за съдебната система. Не виждаме позитивите от тази съдебна реформа и ще ви кажа защо. Аз всеки път, като гостувам при вас във връзка с отчетния доклад, говоря едно и също, че работим много съдии по-малко. Към момента е същото положението. Работим с 5 души по-малко. Защо? Защото има двама съдии командировани в районен съд Гълъбово. Т.е. изцяло състава на районен съд Гълъбово в момента се състои от съдии от районен съд Стара Загора. Имаме един съдия командирован в Европейски съд по правата на човека, един съдия командирован в Административен съд Бургас и един съдия за отглеждане на дете. Тоест, на лице са много командировани съдии. А защо е тази система защото с командироването? Защото конкурсите в съдебната система буксуват от години. Да. Значи, конкурса за повишаване... И това го говорим от всеки говорим път. Говорим всеки път, да. За повишаване в окръжен съд, в окръжните съдилища в страната, последния конкурс е обявен 2019 година. Към момента този конкурс до никъде не е стигнал, защото има проблем с атестирането на участващите в конкурса. Не бяха направени няколко изменения в закона за съдебната власт в тази връзка. Бяха създадени помощни атестационни комисии към комисията за атестиране, но въпреки това все още тези хора не са атестирани и все още не са класирани. Да не говорим, че след класирането и назначаването подлежи на обжалване конкурса, но мисълта ми е, че ние дори и до този етап не сме достигнали. Да. Поради което бих искала да се обърна към новите депутати и да им протегна ръка и да кажа следното. Работещите съдии в районен съд Стара Загора имат идеи и поне могат да покажат кои са слабите места на реформата, която е провеждана в годините до момента. И много ви моля, нека малко по-бавно да започнем с промените в законодателството и нека да ги подложим на малко по-сериозно обсъждане. Защото ние нямаме полза от такова изменение на закони през 2 дни. Създавате още по-голямо объркване в съдебната система и нека малко по-голям срок да се даде за обществено обсъждане на проектозаконите. Да. За да можем наистина сериозно да седнем и да напишем нещо, защото срока, който даде Министерство на правосъдието за изменението на закона за съдебната власт е 14 дни. За всички работещи хора е ясно, че за 14 дни... Това е за екстрени ситуации, 14 дни. Да. Какво е екстрено наложи това? Ами закриването на специализираните съдилища и прокуратури е тази ситуация и кариерните бонуси. Това е предвидено всъщност този законопроект.
кариерните бонуси за членовете на ВСС, инспектората и председателите на съдилища. До 18 февруари районен съд Стара Загора провежда закрити съдебни заседания заради увеличения брой на болни и карантинирани колеги. Това заяви в предаването сутрин с нас на телевизия Загора председателят на районния съд Милена Колева. Това обаче не се отнася за делата по бързите производства, заяви съдия Колева. Председателят на районен съд Стара Загора Милена Колева заяви, че са готови да преминат изцяло към електронно правосъдие, но към момента все още са запазени хартиените дела, защото според съдия Колева единната електронна система не е съвършена. Само Стара Загора към момента е въведена и интегрирана информационна система за гражданите, има и навигация за разположението на залите в съдебната палата. Това е изработка на специалисти от Стара Загора, коментира още съдия Колева. Нашата интегрирана съдебна информационна система на гражданите реално вече е факт още от 2020 година, в края на 2020 година. И с нея основно работят адвокати, тъй като не само от Стара Загора, казва се и от страната. Ние се опитваме да я популяризираме най-вече чрез нашата Facebook страница, тя е станала толкова популярна, да обясня съвсем в кратко за вашите граждани, че всяка страна по дело всъщност може да изтегли абсолютно безплатно в съответното приложение за Apple или в Google Play, като може да избере районен или окръжен съд, тя е направена за цялата сграда, и за районен, и за окръжен съд Стара Загора, и да запише делото, по което е страна, да вкара в нея делото, по което е страна. От този момент нататък страната на телефона си ще получава датата, на която е отложено делото, насрочено или по някаква причина отсрочено, както и залата, в която ще се провежда откритото съдебно заседание, като директно влиза и в календара на телефона, което е изключително удобно за адвокати, прокурори, вещи лица, хора, които много често се явяват по дела в нашите институции. Също така може извън сградата, която времето, разбира се, позволява, да следи делата, до които е стигнал съдията докладчик в конкретния ден в тази зала. По отношение на отчета за изминалата 2021 година, председателят на районен съд коментира, че годината е била по-натоварена от предишните. 2021 година беше по-натоварена, като брой дела имахме, може би, с около 700 броя повече дела постъпили през годината. Общо разгледаните дела за годината бяха 10 358, от които 3674 наказателни, 6684 броя граждански. Значи през предишната година, 2020 година, са постъпили идентичен брой наказателни дела. Тоест, там имаме увеличение, но с около 300 броя на делата, но голямо увеличение има в гражданските дела, от които аз успях да направя за вас справка и да ви кажа какъв е броя на делата от обществен интерес, дали имаме увеличение или намаление на тях. Увеличение има при брачните дела, като те са с около 25 броя, повече от 2020 година. Увеличение има при делата по Закон за защита от домашно насилие. Увеличение има при наказателните дела, и то по-конкретно за престъпления за придобиване държавни наркотици. Като тук искам да ви обърна внимание, че увеличението е доста голямо. Значи през 2021 година са разгледани 197 броя такива дела, а през 2020 година са били 96 броя. Но това е два пъти повече. Да. Това, за съжаление, като статистика е много неприятно да го съобщя, но е факт. Намаление има на делата за измама по телефона, което според мен се дължи на много сериозните действия на досъдебното производство. Да. Увеличение, за съжаление, има на делата за управление на МПС след употреба на алкохол или наркотици, като за 2021 година са били 153 броя, а за предишната 141 броя. Това какво означава, че повече хора шофират с... Да, за мен това означава. Или по-добра работа на контролните органи? Ами да ви кажа, като видим, че има увеличение на делата за държане на наркотици, според мен означава, че повече хора.
По отношение на делата за домашно насилие като цифра, те не са увеличени драстично, но случаите наистина изискват специално законодателно отношение, заяви съдия Колева. Агенцията за държавна финансова инспекция започва финансови проверки на общините, въвели ограничения при осигуряване на улично осветление и други услуги за гражданите, които са свързани с разход на електроенергия. Припомням, кметовете на Стара Загора, Черпан и Мъглиш обявиха, че няма да допуснат режим в тези общини. Други пък обявиха необходимостта от режим заради непосилните сметки за ток. Вижте още. Инспекторите ще проверят заложените осигурени средства за тези общини, размера на разходите за електроенергия за периода от октомври 2021 до февруари 2022 и съпоставката им за същия период на предходната година. Следва да бъдат проверени и проведените обществени поръчки за доставка на електроенергия, както и предприетите мерки за намаляване на разходите за ток. За общините, в които инспекцията не установи нарушение, ще бъде приложен механизъм за компенсация на по-високите сметки за електроенергия. На общините, за които се установят нарушения на нормативните актове, уреждащи бюджетната, финансово-стопанската или отчетната дейност или индикатори за извършени измами, съответно се установят причинени вреди, ще бъде потърсена административно-наказателна и имуществена отговорност съгласно правомощията на АДФИ. Същевременно с писмо до Националното сдружение на общините в Република България, вицепремиерът Василев поиска в срок до 3 работни дни от получаване на фактурите през месец февруари 2022, сдружението да предостави информация за фактурираната електроенергия и разходите за електроенергия за периода от октомври 2021 до февруари 2022 и същия период на предходната година. И накрая една любопитна новина. За 18-ти път в Антарктида пред телевизия Загора разказва инженер Йордан Йорданов, член на управителния съвет на Българския антарктически институт и дългогодишен командир на българската база там. Вижте. Инженер Йордан Йорданов започва пътешествията си на Антарктида от 2000-та година. Тази година заради пандемията и метеорологичните условия пътуването е продължило около месец. Българската експедиция е започнала 7 нови проекта и довършвала 2 преходни. Те са в сферата на биологията, медицината, сейзмологията и други. На ледения континент България е търсен партньор. Тази е 30-та експедиция от 88-ма година, когато първите колеги са стъпнали там и са поставили двата контейнера. До сега е много изградено като сграден фонд, като възможности за пребиваване на научни екипи. Всичкото това не може просто е така да се прекъсне и да се тегли една черта. В България сме свидетели на много такива изчезващи ценности, не само като сграден фонд, ами изобщо. Науката, която се развива в Антарктика, е в всички сфери, много от държавите, които нямат даже бази там, имат активни научни проекти и ползват услугите на страни, които са изградили свои собствени бази. Така че България със своята база не само дава възможности на наши научни проекти да се развиват, ами тя е търсен партньор и от много-много по-напреднали от нас страни с повече възможности, само и само за това, че те могат да ползват това логистично обслужване, което може да предложим ние. А пък друг е въпросът, че проектите, научните проекти са на много висока стойност. Стартирането през последните години като активност на Българския антарктически институт и Софийския университет като партньор в тази насока, вече доста проекти излезнаха така много-много смело на фона на цялата наука, която се развива в Антарктика. Човек, стъпил на Антарктида, става по-добър и вижда по различен начин проблемите и приоритетите на човечеството, разказва още инженер Йордан Йорданов. Там като отидеме, някакси нещата стават много по-човечни за нас. Почваме с други очи да виждаме проблемите. Първо, защото не винаги достигат до нас така толкова остро поставени, ами просто само като фактология. Ами честно да ви кажа, на мен ми се струват глупави. Едва ли не, ние си ги правиме проблемите от какво ли не сме в състояние да изградим и да организираме един проблем и то, ако може да не е само наша, ми така да хванем и да набутаме още много хора в него. Да. А много по-лесно е така да се усмихнеш. Аз мисля, че там има голям заряд от бъдещето на човечеството.
Ако може всеки един да мине за по-малко, ще се променят нещата. Но Антарктика е навсякъде, тя не е само там. Всеки може да си намери на Антарктика, е така. Да си намери едно ъгълче, да си намери едно човече, да седне с него, да си поговорят и светът ще стане друг. Това са новините днес. Повече на сайта ни. Загоранюс.bg. Приятна вечер!